Но всъщност имало едно време, наистина. Още от малка, винаги когато пишех даже писма до дядо Коледа, си пожелавах не нещо друго, ами кученце. Постоянно молех нашите, особено майка ми, да ми вземат кученце. Абе, тръшкане, вайкане, не може да си представите просто за какво става въпрос. Обаче не, нашите бяха категорични, че това няма да стане. Дядо Коледа, миля, нищо, че ми изпиваше прязното мляко и ми изяждаше кексчетата. Така и не ми донесе кученце. И аз бях казала на нашите, излинца ли се, нали, някой ден, независимо къде и с кого, че първото нещо, което ще направя, ще бъде да си взема куче. И речено, сторено, изнесох се на квартира в тук съседен квартал, общо взето на 20-30 минути пеша от нашите. И познайте, първото нещо, което направих е да си взема кученце. Човека, с който тогава живеех, обсъдих го с него. Така, питах го, така и така, нали, мечта ми е от малка, наистина, не просто желание, не каприз, прищявка, искане и така нататък, ами наистина си ми беше мечта това нещо. И не очаквах, обаче пък той веднага такъв, добре, окей, нали, айде, взимаме. Супер, по-хубаво от това. И както аз често се шегувам, то не едно, ами две. Две малки, сладки пухени топчици, кученца.